Здравейте, аз съм Жоро, а вие сте с Бумеранг! В този епизод ще разберете какво се е случило на днешния ден. Ще ви представя новата загадка, ще разберете интересни факти за метавселената и ще разберете кой спечели предишната награда. Останете с мен до край, за да разберете кой спечели 50 лева и какъв е отговорът на загадката. Да не скролнете изненадата в края на новата загадка. Гледайте внимателно. Днес ще е малко по-дълго видео, тъй като няма как да събера толкова обширна и интересна информация за метавселената в 2 минути. Знаете ли какво се е случило на 16 декември? Нека да разберем заедно. На 16 декември 2003 г. е задържан Садам Хюсейн. Американски войници задържат бившия иракски лидер Садам Хюсейн в близост до родния му град Тикрит, след като той е открит да се крие в подземен бункер. Задържането му е част от операция Красива свобода. Това беше по-любопитното за днешната дата. А сега нека да разберем новата загадка. Кое е това, което на Джони Деп му е много късо, на Арнолд Шварценегер му е много дълго, Мадона изобщо го няма, папата го има, но не го използва? По случай предстоящите празници ще пусна коледен бонус, а той ще бъде 100 лева за днешната загадка. Да, правилно разбрахте. 100 лева ще грабне един от вас, ако познае правилния отговор в днешната загадка. Ще разберем другата събота кой ще спечели. Коментирайте, споделяйте, лайквайте. Нека да достигне до повече хора. Всеки заслужава по-хубави празници. А 100 лева са си 100 лева. Искам да ви споделя малко инфо за метавселената. Тъй като това е тема, която мене много ме вълнува, надявам се вас също да ви вълнува и да ви хареса това съдържание, което съм направил. И нека да започнем с това, какво е метавселената. Метавселена е концепция от обща виртуална реалност, която може да има достъп до различни устройства и платформи. Метавселена е като втора планета, където можем да живеем, да работим, да се забавляваме и да общуваме с други хора. Мета е като видеоигра, но много по-различна и разнообразна. Тя е като интернет, но много по-разнообразен и интерактивен. Може би си мислите, че метавселена е част от бъдещето или от научните фантастики. Но всъщност метавселена вече съществува. Поне частично. Има много платформи, които се занимават вече с метавселената, като Roblox, Fortnite, Decentraland. Тези продукти и платформи ви позволяват да създавате и да споделяте виртуални пространства. Да играете игри, да купувате и да продавате цифрови активи и други. Мета ще става все по-голяма, като ще включва повече технологии, платформи и потребители. Една от платформите, които работят върху метавселената, е Мета. Може би знаете, че това е новото име на Facebook, която се преименува наскоро. Те искат да направят Мета място, където можем да бъдем себе си, да изразяваме нашата креативност, да се свързваме с други хора и да участваме в икономиката на Мета. Facebook планира да инвестира 10 милиарда долара всяка година за разработването. Имат за цел да достигнат до 1 милиард потребители и стотици милиарди долара дигитална търговия за това десетилетие. За да влезнете в метавселената, ще ви трябват специални устройства, като очила за виртуална реалност, контролери, машини, компютри и други. За сега не се знае за костюми, но се предполага, че ще се използват ето тези устройства.
Но до тогава има много време. Предполагам, че тези устройства вече ще са остарели и ще се заменят от други устройства. Ще се заменят от други по-интересни, по-интерактивни джаджи. В Мета ще може да изберете как да изглеждате и какво да правите. Ще можете да създавате свой собствен аватар, който да отразява вашата личност, стил, настроение. Ще можете да променяте вашия аватар, ще можете да избирате от различни видове аватари, като хора, животни, фантастични същества и много други неща. В метавселената ще можете да пътувате и да посещавате различни виртуални светове, които са създадени от вас самите или от други хора. Ще можете да избирате от различни теми, стилове, жанрове, като фантастика, приключение, романтика, хорър и други. Ще можете да живеете различни истории, сценарии и различни ситуации, които са адаптирани според вашите интереси и предпочитания. Ще можете да се включвате в различни дейности, като да играете игри, да гледате филми, да слушате музика, да четете книги и много други интересни за вас самите неща. Всеки кой каквото го вълнува, това ще може да прави в метавселената. Това са само някои от нещата, които ще може да правите в Мета. Метавселената е място, където можем да бъдем себе си, да изразяваме своите чувства, своите емоции, нашата креативност, да се забавляваме и да се обогатяваме. Това е място, в което можем да живеем, да работим, да учим, да се развиваме. Това е място, в което ще може да правим почти всичко, каквото си поискаме. С изключение на незаконните неща, разбира се, но все пак разбирате долу-горе за какво ви говоря. Ако не ме разбирате, мога да ви вдъхновя с един филм, който се казва "Играч първи, приготви се". В него ще намерите какво имат предвид създателите на метавселената. Това бяха любопитните факти за метавселената. За да не ви доскучае и да не стане много дълго видеото, мисля да прекратиме темата до тук. Защото все пак в бъдеще може пак да говорим по тази тема, когато има вече и повече информация, и да не забравяме, че съвсем скоро аватарите придобиха крака. Така че технологията е все още в начален етап. Айде сега да обявим победителя от предишната игра. Спомняте ли си загадката? Тя беше: Джудже, фея, честен адвокат и полицай седят на една маса, на която има банкнота от $100. Тогава изведнъж светлината изгасва. Когато след малко запалили лампата, банкнотата била изчезнала. Кой е откраднал банкнотата? Всеки знае, че джуджета, феи и честни адвокати няма, така че естествено, че е полицая. А сега да изтеглим и позналият правилно. За следващия епизод имам специална изненада. Който не е разбрал, да види днешната загадка. И победителят е Гюней Юсеин. Той е отговорил: полицаят. Всеки знае, че джуджета, феи и честни адвокати няма. Честито на Гюней Юсеин. Моля, свържете се с мен на имейл, който ще оставя в описанието на видеото, за да получите вашата награда. И това е всичко за днес, приятели. Благодаря ви сърдечно, че гледахте този епизод на Бумеранг. Надявам се да сте научили нещо ново и интересно, както е било интересно за мене, така да бъде интересно и за вас. Аз се интересувам от такъв тип видеа да правя за вас, защото мене ме интересуват такива теми, свързани с бъдещето, и възнамерявам за в бъдеще да пускам все такива теми и епизоди, в които ще говорим за какво ще откриват учените, какво има нещо ново на пазара, какво ще се случи след 10 години, прогнозно, разбира се, и какви са им плановете в световен мащаб. Става въпрос за фирми, за хора като Илон Мъск и така нататък. Не забравяйте да се абонирате за канала, да цъкнете камбанката и да коментирате видеото. Така ще имате шанс да влезнете в следващата томбола. Ако искате да се разнообразите с подобен тип видеа
изгледайте някои от тези видеа. Ако искате да разберете кой спечели предишната загадка, изгледайте това видео. Аз съм Жоро, а вие бяхте с Бумеранг. Чао!